Здравейте, казвам се Златин Лолев и съм студент, завършил студент от Fontis International Business School, кампус Венло, който е част от Fontis University of Applied Sciences, за който Алек разказа по-рано. Работя в счетоводния отдел на една швейцарска компания за корабен транспорт, казва се Nova Marine Carriers, в офиса им в България. И преди Fontis завърших Испанската гимназия Мигел де Сервантес в София. Малко повече за мен. Част от хобитата, които имам, са да пътувам основно из България, тъй като доста обичам страната и не само, разбира се, в България. Обичам да спортувам ежедневно. Занимавам се основно с кросфит и играя в футбол. Понякога, освен това, обичам да чета книги и да гледам филми и сериали, както предполагам повечето от вас. Малко повече за работата ми. Nova Marine Carriers е швейцарска компания, която е базирана в Лугано, в един от южните кантони на Швейцария, Тичино, където официалният език е италиански. Компанията е ориентирана към предоставяне на бързи, надежни и гъвкави услуги за морски транспорт по целия свят. Като освен офисите в Лугано и в София, компанията има офиси в Ротердам, в Дубай, Лондон, Женева, Мадрид, Богота, Торонто, Майами, Монте Карло и Истанбул. И флотилията на компанията е от над 60 кораба, които са за речен, морски и океански транспорт. Всъщност, идеята ми беше да ви разкажа малко повече за опита ми. Той не е толкова голям като години, но ми се щеше да ви разкажа малко повече за него, тъй като той достатъчно добре описва специалността международен бизнес менеджмент и ползите от нея. Всъщност, аз се занимавах с реклама, с маркетинг и реклама близо 3 години и половина, като в един момент, това беше преди няколко месеца, реших, че имам нужда да променя нещо в кариерно отношение и дойде тази възможност да се захвана с счетоводство в контекста на корабен транспорт, което е, нали, нещо малко по-различно от така, как да кажа, стандартните видове транспорт и като цяло възможности за кариерна реализация. Това, което направи възможността за един такъв доста сериозен преход от маркетинг и реклама към счетоводство, всъщност беше специалността международен бизнес менеджмент, която завърших в Fontis. Хубавото на тази специалност е всъщност, че имаш възможност да обхванеш всички основни звена на една работеща компания. Тоест, счетоводство и финанси, бизнес операции, които включват логистика, оптимизация на процеси и ефикасност, право, човешки ресурси, маркетинг. Благодарение на тази специалност, всеки един, който завършва, има реална представа какво се случва във всеки един отдел и какъв тип качества са необходими за реализация в различните отдели. Хубавото на специалността е, че позволява наистина и дава гъвкавостта на студентите да сменят своята кариерна ориентация в моменти, в които почувстват, че имат нужда от нещо по-различно. Така че абсолютно препоръчвам специалността за настоящи ученици и бъдещи студенти, които имат желание да влязат в сферата на бизнеса и на корпоративния свят като цяло. Освен чисто образователно, ученето в образованието в Нидерландия и в Западна Европа има наистина доста плюсове от гледна точка на пътуване, тъй като Нидерландия е наистина в сърцето на Европа, в непосредствена близост е и до Германия, до Франция, до Белгия, до Люксембург.
Пътуването е изключително удобно. Много градове наоколо, като Брюксел, като Дюселдорф, като Кьолн, Амстердам, Хага, са в изключително близко разстояние. Много удобно пътуването с влак. Така че имате възможност да посетите нови места, и то в рамките на буквално 2-3 часа път. Тук съм избрал някои снимки от Дюселдорф, от Амстердам и от Ротердам, но наистина дестинациите, които може да посещавате наоколо, дори и всеки уикенд, са безброй много. Друго нещо, което е много голямо предимство за образованието в Нидерландия и конкретно в Фонтис, е това, че университетът организира изключително много занимания за студентите си в свободното време. В ляво може да видите снимка на едно събитие, което се казва Fontis Storm. То е като маратон с препятствия и наподобява малко Legion Run, който е популярен в България. В дясно съм изкарал снимка на едно събитие по плажен волейбол, което се организира юни месец в края на учебната година. А в средата всъщност играем футбол на едно от игрищата, които са абсолютно със свободен достъп и безплатни за жителите на Венло. Така че със сигурност имате възможност за много дейности, които да извършвате в свободното си време. Партитата са неизменна част от студентския живот. Възможностите във Венло не са толкова разнообразни, колкото в София, предвид и големината на града, но пък от друга страна домашните партита са алтернатива по всяко време, както и, разбира се, баровете в града. Също така, когато случите на супер готини са квартиранти, може да си направите и средата около вас забавна, приятна и готина. Така че исках да ви разкажа една история за това как превърнахме няколко палета и напълно непотребно легло в една лятна градина, която използвахме от март до октомври месец всяка година, което всъщност показва и че можем да бъдем много изобретателни, особено когато се съберем с съмишленици. Освен това, стажовете, за които и преди малко разказах, те са два, и първия ми стаж беше в една международна компания, казва се Denso, занимава се с всички дейности за обслужване на клиенти в рекламния бизнес. Тоест, екипа ни конкретно се занимаваше с цялата рекламна дейност на General Motors в Европа. Тогава бяха брандовете Cadillac, Chevrolet и Opel. Тоест, ние координирахме всичките реклами, които се осъществяваха на 32-та пазара в Европа. Като офиса, както казах, беше в Дюселдорф. Компанията има и още няколко офиса в Мюнхен, в Берлин, в Хамбург. Хубавото е, че реално аз открих компанията на един кариерен ден в университета, така че горещо препоръчвам, в случай, че решите да отидете в Фонтис, посещавайте, а и дори да не го направите, посещавайте такива дни на отворените врати и кариерни, защото там възможностите са изключително много. Останах с прекрасни впечатления от екипа ми и до ден днешен имаме връзка с тях. И всъщност контактите, които осъществихме в онзи момент, са безценни, защото това са хора, които на международно ниво вече заемат изключително високи менеджерски позиции. Като освен чисто работни, ние изградихме и много добри, чисто приятелски отношения. Втория ми стаж беше четвъртата година. Реших да се възползвам от възможността да се прехвърля от Германия в България в същата компания и изкарах там близо 3 години, като имах възможност вече на локално ниво да работя за различни рекламодатели, като Mastercard, Нова телевизия, Ferrero и така нататък. И всъщност участвах в две издания на много мащабно събитие, което компанията организираше, именно Denso Digital Camp.
Имам страхотни впечатления от компанията и научих изключително много в резултат на двата стажа, които в последствие, както обясних, продължиха и в бизнес девелопмент отдела, в последствие в акаунт менеджмент отдела. Така че опита, който натрупах до момента, ми е изключително полезен дори и в работата, която в момента върша, макар и малко по-различна. Оставил съм си в презентацията и контактите. Ако имате желание или някакви въпроси или нужда от съдействие, съм на разположение в LinkedIn, в Instagram и също на мейл. Така че не се притеснявайте, ако имате въпроси или някаква нужда от помощ, съм на линия. И за финал исках да ви споделя една снимка на мен и на едно момче, което предполагам често сте виждали в снимките по-рано. Казва се Бони и бяхме на един чин 4 години в Испанската гимназия. Впоследствие завършихме заедно Фонтис и се прибрахме заедно в България. Той в момента работи в Nestle България. Така че ви благодаря за вниманието и ви пожелавам успех!